15 доклада ще бъдат представени на втората национална научна конференция по история, археология и архитектура. В нея участие ще вземат историци, археолози и университетски преподаватели от Шумен, Силистра, София, Варна и Велико Търново. Целта на конференцията е да популяризира културно-историческото наследство на България през периода на Първото българско царство, с акцент върху делото и живота на свети цар Борис I Покръстител и значението на голямата базилика в Плиска. С подкрепата на Шуменския университет епископ Константин Преславски е издаден сборник с докладите от първата научна конференция. От 2012 година ежегодно в Плиска се провеждат различни събития, посветени на събитията и владетелите от първата българска държава. Тази година ми се иска да поставим акцент върху приемането на учениците на Кирил и Методий в Плиска и създаването на първата книжовна школа, Плисковско-Преславската книжовна школа. За втори път събитието ще е под патронажа на вице-президента на Република България Иляна Йотова. Конференцията ще бъде открита утре от 11:30 и ще се проведе в археологически музей професор Рашо Рашев.